Здравейте! Както винаги, аз се доверявам на Адея Спорт. Хора, които познавам, които във всяка една свободна минута са готови да дойдат дори и в другия край на България, за да ни помогнат на мен и на моето дете, защото имаме в тези прекрасни електрички и когато имаме нужда от части, смяна на гуми, части, детайли, винаги прибягвам до тях. Направете го и вие, защото наистина отговарят на качеството.